Видео 5. За пети път снимам. Така. Ето най-добрите овци. Тук има още. Ето го момчето, който ги дои. Той е най-добрия. Ние сме работниците. Работиме, както виждате, всичко върви по мед и масло. Само, че няма масло, а има само мед. Друго, това е най-големата ферма. Тук, може би, тук има още сгради, които са стари. Те не се използват. Това ние сме го правили тук. Това сме го правили ние. Тъй като не ми е позволено да казвам къде сме, ще бъде тайна. Некои знаят, некои не знаят. Друго искам да кажа. Сега може да се абонирате за моя YouTube канал, тъй като ми е нов от вчера. Ще кача към това видео, ще прекача линк, така че да влизате при мене и за всичко и така да се абонирате и да харесвате тези клипчета. Това клипче ще бъде качено и в TikTok, двата профила, и в YouTube. Тъй като не може да реагирам на известни хора, за сега ще бъде материално качени клипчета и по-натам ще има с други по-известни хора. Това е всичко. Обичам си работата. Добре ми е заплатена. Лека ми е. Само покарвам на този идиот тук, където го виждате. И това е всичко. Живи и здрави бъдете и чао, Тошко Канев.